I say, oh, why does it feel so good to be there? Getting what I want, boy, why does that make you so mad? You see, oh, why does it feel so good to be there? 'Cause if the struggle that you're looking for, oh, baby, Окей, ние сме Minecraft Mania BG и днес снимаме с Muffin. Не ти виждам името. Ще съм шифнал. Да. Да, бе, видяхте му името. И сега играем минигеймс в Товлеги. И играем Mario Kart. Давайте. О, не е лагнал. Значи ли, че тук има физики? Нищо не виждам. На мен ми стана бял екрана. На мен черен. И се опре. О, спрете един момент, спрете само за един момент, моля ви се да си спре звука. О, да. Чакайте. Не, чакайте. Добре, почнахме. Няма, чакайте. Какво стана? Няма, чакайте. Мафи. Всъщност аз не знам как се прибрах колите и стоях. Защо спирам? Не взимайте тези работи. Аз защо запивам много яко? Не така. Аз не знам въобще как се слагат. О, разбрах. Давай. Ключки, Давай. Забих. Ай, на мен така. Аз вървим като... Не, много си на начин. Исках да казвам нещо добро. Ами аз просто... Тук ми се заби гаден свят. Нищо не виждам. Добре, как ще използват тия неща като банан, бомби и други работи? Не знам, аз виждам някакво буфиш. Това е болна по-точно. Нека бе, да се сложи на оплата. Аз умрях. Просто сигурно си на респаун или нещо това също. Да. Ама то не е някой чете с бомбички. Какво? Сега ще настигна На мен ми лагва на всеки две купчета. Не. Уил. Къде? Това? Назад, назад, бе. Никой ли няма? Аз съм някъде, където няма никой си стана метка. Браво. База. Прасенци. Аз тръгнах назад. Как да Даваме за главно На мен ми лагва на всеки два блока, не мисля, че в играта ще ми лагва. Видяхте, защо си назад? Добре, аз нека трябва да карам някой назад. да ми дойде, имам бомба. На другата стена. Банан. Аз съм карала назад. Да, сигурно. Вау. За какво са гъбите? Ей! Кой беше това? Ей! Някой удари. Значи това преди малко не ти пусна. Къде отивате? Защо се обръщате? Ами всъщност ти се обръщаш. Така ли? Ами ясно, че аз съм карала назад. Колко обича да ми лагва точно. Няма нищо. Карам назад. Къде? Взех светичка. Това съм първа. Дали? Карам с 62. С 62 левел карам. Аз не мога да плата. Аз 74. Сега 43. Не ти гъби! Аз не мога да... Ти постановки. Кой е зад мен? Аз. Или пак карам на обратно? Аз... Какво стана? Ами, имах някаква костенурка в мен и се пуснах.
Добре, аз съм на -1 обиколка, морско Аз съм на зеле. -2. Откъде ти хрумна това име морско зеле? Ами, Ай, да ми обясни. значи, Да не си искала да пишеш зелено, защото първо така го четях. просто началото се приятелството на игра. И харесвах един Ани, говори по-силно. Че не беше любит, аз съм те питала този въпрос. театър. Чела си книгата, знаеш защо? Ама то в книгата пише ли го? Добре, обясни сега. Добре. Колко високо искаш да се говори? Да се деби. Чуваме. Добре. Добре. Значи, Кой така прати някакви костюмурки? Дай, кажи. добре. Предишният ми скин, когато не бях с купена игра, се казваше Морзере. И аз просто, после като исках купена игра, трябваше да си измисля някакъв никнейм и то бързо, защото няма да ме чакат 1000 часа да си измисля никнейм. Обеща. Просто да измисля. Не? Да. И кой е какво? Махай се от мен. И какво? Ми нищо измислих го просто, за да стане по-бързо и сега, тъй като те никнейма ми казват нещо, че е направил кърти. Като ме преди малко, обаче не с кърти. Да. Що куитна? Защото ми писна. Защото аз не знам стигна колко отказах ми колки са. Добре. Въобще не разбирам какво правят тия блокчета, въпросчета са. Рандом. Да, не знам, много са яки, между другото. Стар. Аз спечелих. Честито. Давайте да играем на Хайтен. Не. Before the race, морско зеле. То аз няма смисъл какво правя. Оме ти каза, че спечели, аз вече влизам. За това ти Добре, кажа. защо не мога да... Как трябва да излеза всъщност? Някакъв Айде да да. играем на... Хайде, Плек. Плек, добре. О, да. Много обичам да ми бъбва. На какво ще играем? на сплет. После на TNT Run. На Така. сплет. Арена 1. Къде е сплет всъщност? Аха, на Green Sector, не? Да. Сплет. Къде сте? На кой сплет сте всъщност? Сплег. Г. Сплет, да. Арена 1. Да. Това не? Добре, защо винаги ти гориш? Ти. Ами, И преди малко на сумото, като влезе, пак гореш. не знам. Просто горя. Между Това не другото, ти е част от скина. знаете ли какво? Сме само 3, а трябва да сме 6+. Така че ще Не. играем нищо друго. Това е за годините. Така ли? Трябва да сме... Не, възикам са. Окей, айде сумо бе. Искате ли сумо? Добре, сумо. Това е TNT Run. Обърках се. Чувам зомби. Айде играем на TNT Run и после ще играем на сумо. Окей, тинтирам къде? Ей, тук. Ще се чудя. Арена 1. Къде е TNT Run? Ето. Едно. Добре. Ето. Ето. Ани, аз винаги те бия на TNT Run. Да. Закачих се. Закачих се. О, не, паднах още от първи път. Ха. Просто кога не съм играл това. Това не трябва да падаш. Ти загуби! Мрази TNT Run. Просто Обожавам TNT Run. Това е да. най-дългата игра всъщност. Нито падна. Аз още съм горе. Браво. Камерата не умряла. Той е толкова лесно просто. Той е толкова лесно. Някога се Сега ще падна и аз. Да, паднах и аз. някога се Не падне. виждам много ми лаги и сигурно ще падна всеки момент.
се опитам да ти помогна. О, е. Айде на Сум сега. Добре. Щях да кажа да ти помогна. Къде е Сумо? И Сум мисля, че беше някакъв сектор. Да, е в тях. Лайн сектор. Аз ще трябва да излизам с малко, само да кажа. Добре. Компа загъра много и... Ще ми краш на Майнкрафт за 11 път. О, да, само да подпишете компютърта. Изпуснах революция Z. О, боже. Добре, 2, 1 и пак 5. Как сега е това нещо? Ами удряме се. Играли сте го всъщност. Виждал съм ви да играете. Опа. Да. Не. Е, да, ама аз тогава не го играех сериозно. Аз умрях. О, Как стана това? Не знам, ударим с пръчката защото е по-силно. много добра. Аре, аз пак влязох. Има още някакъв. Еми, то път сме ти също него. Искате ли първо да го пием? Да, давай. 4, 3. О, Ой, някакъв. еми, първо ще ги биеме тях и тогава. Първо ще ги Това е бием. хубава... Готин скина. Да. Да, ще да побуди на скин евент. Да. Чао, ле. Добре, сега. Малко искам да спасти изделенце. Давай. Аз съм на много сърца. Хора. Само ние ли останахме? Да. Не? Да не пийте, бе. Не, лъжа галът. Добре, защо ли ми лагва толкова Не? ужасно? Ти ще работите. Как ми килна тръгнат? Добре, пак загубих. Пак ли ти му уби всъщност? Да. Да, тя Това е, защото съм добра. Уоу! Вижте колко сме. Мале. Добре, сега сме ти срещу всички. Давайте. не. Ако ударя някой, това е без да искам. Предупреждавам още от сега. На мене ми лагва мишката и смисъл. На мен всичко ми лагва и нищо не виждам, така че... Или ти снимаш, нали? Да. Всъщност с коя програма после обработвате клиповете? Фантасия. Фантастика. А интрото кой ви го направи или вие? Аз го направих. С... Аз Отново с фантасия. Те са много на по-добре от мене с тия програми. Бях. Тъщи, бе! Кой ме удря? Кой ме удря? Не знам, мене ме бият двамата и аз съм натиснал Опа, извинявай. И аз бях натиснал Shift и съм останал на ръба. Кой ще биете вие, бе? Знаете ли с кой си имате работа? Падай. Сме трима! Падайте. Ай, извинявайте. Ти стоиш така страни и чакаш. Чакай, не ме би. Кой му удари? Давай! Защо ме удряш? Удриш ме! Искам да ударя тия черни. Добре, един път да имам Galaxy да не спечели. Да. Ха. Падай. Много просто би. Браво, ти ли спечели? Да. Кой е? Джойни. Чакай, как направя един скриншот, ако си оградя. Може ли да после линк за сваляне, защото аз много не обичам да рол в интернет. По принцип. Що не влизате в сумото? Да влизаме ли? То старт на играта всъщност. Сега има шанс да спечел. Не, няма шанс никакъв. Той е с моя скин. Добре, чудно ми е защо му удрят половината хора мене, другата половина удрят пак мене. Сигурно са тим. Да, тим, къде гледам. Да, айде. Огътнах още един почти. Не, как не можа да го огътна? За кой ще удряш ти, бе? Мене явно ще му удря. Айде, 4, 3, 2, 1. Чакайте! Точно на време. Не, тук по принцип два пъти зарежда до едно. Да. Всички срещу него. Кой? Кой е той? Кой е този него? Нямай,
Извинявайте, ако ви удра просто, аз така наред, който ми... Аз съм наред, така че Не. съжалявам. Ама добре да не кажеш повече и аз нещо съм... Стига бе, не ме бъдете бъйка в една гъл. О, да, аз оцелявам. Аре, падни! О, не! О, не! Аре, падни тебе! Пу! Казах ви, че псувам, май, защото снимате не мога. Изпсувам. Добре, защо като джумпа не ми очите от... О, не... Трябва да проверим Titan Peak. Искате ли Skyward? Hide and Seek. Само ако знам в кой се вкуса. Аха. И, окей. Тя пък Пейнтбол! Пейнбол, бе? Да. Той къде е всъщност? Пейнбол... Аре, пейнбол. Има ли някой джойнат в пейнбол? Аз. Мерси. е пейнтбол. Аз джойнах пак. Ага. Идваме. Бързо! Ти защо си така гъмелка? Кой Кой какъв? съм? Ами, хвачи ли се? Аз съм Светлина Ендърмен. Сериозно ме Кой е червения? Аз съм червен. Марш заедно. Как? Ще видим. Не. Само Бе, той не мога да ги хвърлям както трябва. Смисъл, хвърлям ги точно до мен и падат към мен. Ей! няма или аз къде да кой Още се скрие, тук ще очаквам да се направи. да. Аз. Да, те падат точно пред мен. Къде си? Да. Ти си от синя. Чакай, не ме обиде. Ете, защо падат пред мен, ще имат топки? Да, и аз това ще видя. Да, не, лагна и на мен ми лагна. Да, так. Привет. Так. Гифт? Що? Воу. Ето. Как. Да. Не. Не лагвай. Да, е добра игра. You blocked the bullet from морско зеле. Защо пък зеле? Защото преди беше морзера и за това. Не знам. Да, това го разбрах, обаче окей, какво стана? Сериозно ли? Подариха ми от екипа някакви работи. Какви? Нямате ли ви един чест? Има. Взех си гифт. Това са. Къде си зеле? Тук падат губи. То се вижда как не се. Ти не си от Ендърмена, Си. Да не се грех да ме отели. Здравей, Кой? Енди. Ето видях, Е, че... чест, Енди. Малко бе. Сега се чуваме кагатното. Окей, аз не знам къде си. Аз ставаме тук на почната гъба и гледам Optifine. О, защо не само 21 тъпи? Някой да вика в това. В чата. О, боже. Как се почва? Да, чакай сега, чакай. Ще чуя. Добре. Добре. Криеш. Дай, това скришно ми. Ай. О. Един момент само. Това не вика да вечерам. Че днеска ходих на кафе и взях само 2 сандвичи. Снимаш ли още? Къде сте? В космоса, ти къде си? Искам да се убия.
там много гадни звуци. О, да, аз оставям дори и без снежни топки. Това ти добри Аз съм без снежни топки. Аз имам само 13. Не ме обремона. Добре, спак забавих, като бях. Много си гадни. О, не, пейнтбол е малко дразнаш. О, Ани, ела тук. Ще ми дойдеш. Не. Къде си, Ани? На едно дърво. В смисъл на една мушка. На една гъба. Видях. Не, оставете ме. Не, добре, Убили я? Не, аз се взях. Какво? Имам само 5 топ. Ела ти дам. Дай, лай, аз ще дам. Не. Аз имам 35, ще услужа. И аз имам 35. Допреди малко нямахте никакво. Ти не убих. Ага, да помисля. Виждам толкова между другите. Ей! Стана, аз обясните. Добре, точно идвам до теб и те губа. Аз малко умрях. Малко. Мау. Не.